Какво става, хора? Аз съм DC и сега ще разцъкам Евротрък симулатор. Та виждате в момента къде се намирам в толкова неловко положение, запава колата само. Това с камиона, това глава, бе! О, връщам назад сега. Още трябва май да посетя това сервиза, защото миналия път, когато си играх така. Какво става? Айде назад, бе, връщай, бе! Айде, бе! Гей! Айде, карайте, бе! Айде, бе! 300 маневри тук ли трябва да направя? И само ме го бял, чака, бе, тия, гледайте ги. Удари ги, какво правя? Айде, карайте се, бе, карайте, бе! Пак много бързо карам. Преди така, като карах бързо и като си сирих в насрещното движение. Добре, че го направих в автоматик, сега му изключи от скорост. Ето, изключи от скорост. Като дам газ, чувате какво прави. Ще прецакаме двигател, да. Сега ще завиваме, включваме на скорост бързо. Сега ще минем на червена сигурно, ето сега като стигне ще светне. Ето, какво ви казвам? Сега автоматично трябва да изключи. Само да видя на карта къде се ревизия. Намараме сега. Сега няма да правя доставки такива работи, просто ще се разкарвам и тук и с тази карта, която я има. За да не си го времето, защото една доставка много време ми е. Айде, бей! Искаме да отбележа, че карам от кормилото. Добре, сега тук назад ли да го върна? Сега ме огледала. Ще го връщам. Не е баш професионално, ама става. Добре. Сега от тук ще си оправим. Много ми е силно в слушалките. Сега от тук ще си оправим, гледайте колко процента щупняват и така. Оправим и... да не се ще е клона. Чакай сега ще леко оправим. Да се ще е клона, да. Сега газ дам. Сега само се разкараме така, си побървим малко, си полафим. Мислех да се отказвам от влоговете, само че видях, че много хора ми писаха да не се отказвам, защото ще направя грешка. Ако нямате представа за какво говоря, може да пустите линка отдолу в допълнителната информация по този видеоклип. Опа. Не знам, още се чуда дали да се отказвам. Но тъй като в канал, в който покачвам влогове и какво беше? И късометражни филми, и скетчове и така нататък. Мисля, че там бях събрал около 145 абоната, за което много съм благодарен на зрителите, които ме гледат и пишат яки коментари. И също така и другите влогъри, които ме подкрепят. Не знам, не съм сигурен все още какво да правя. Затова искам вас, зрителите, да ви помоля, като посетите много се бъркам. Смисъл, като посетите моя другия YouTube канал, искам да кажете какво ви е мнението по този въпрос. И да ми кажете как се справям общо дето с влогинга и така да се нарекат късометражни филми. Няма да чакам тук сега. Минах на червено, защото съм мега якия и си карам на маневри и сега ще ги отнеса. Искам да ви кажете какво мислите точно по този въпрос. Дали да спра да правя влогове, дали да правя само геймплей, или да си правя и от двете по-малко.
Стига съм пил на уважение към зрителите. Много бързо карам, шеф. Да сега тук само си правя така за обиколки на картата, да си побъбрим малко, иначе това е пак геймплей. Обаче това няма да го чакам, защото е фанар. Така да е. Тук ми е забрана да хода. Защото картата, даже ми угасна камиона. Ще видя общо взето какво ще правя. За да пред в тия неща. Какво ще ви кажа? Да, малко речиха е така да поснимам. Сигурно ще има още клипове. Смисъл геймплей ще има. Смятам да снимам и 5 епизод на Nightmare House. Аре! Карай бе! Смятам да снимам и 5 епизод на Nightmare House. Гледай го са толкова. 5 епизод на Nightmare House сигурно ще забавя, защото минах частта с манекените. Надявам се да няма още манекени, които да ме стресират до такава степен, че ще получи инфаркт. В тази игра Nightmare House много ми харесва, също и ето тази сега, която игра. Тази само списал като развлекателно нещо. Защото ще карам тук, тук се опитвам да влеза с 70 км, блъскам се, имам демидж 1%, но това се коригира спокойно. Мога да пусна музика, улях се с, да не казвам с какво точно пия. Пия общо взето сокче. Сокче, така да е. Какво ще да ви кажа, да? Само да намеря място, където да отбия, защото тези са... Тук няма да отбивам, да ще обръщам, ама... Как ще обрам сега тук? Сега трябва на... бавно да карам тук. Гледайте сега колко бавно ще мина. Айде. Минах ли го? Обърна. И веднага изправим. Добре, тук ще натисна R. Ето тук имам всякакви песни, ето чуйте. Тази. На Криско Мариева, видимо доволни. Няма да пусна обаче, защото ще ми искат авторско право за песента и после ще трябва да ги застрелям. Затова не искам да се прецакам както преди. Значи, нали участвах в Съдбина Кръстопът за тези от вас, които не знаят. В моя другия YouTube канал, който се казва Иво Качев. Бях качил там епизода, в който аз участвам и достигна така 19 000 гледания за мое щастие и какво да видя. Няма го клипа вече в моя YouTube канал. Когато отварям видео менеджера, виждам, че са ми искали авторско право за клипът. ОМГ! Искат си авторското право, блокират ми клипа в YouTube и се прецакам напълно. Тъмън се зарадвах, Тъмън се зарадвах, че имам страхотни гледания. Един независим клип, който е 19 000, имам на един и 600 гледания в другия ви канал, естествено. И те YouTube решават, че като достигна 19 000 гледания, решават да го махнат просто. Решават да го блокират, да. И аз какво да направя? Изтрих клипа. Нямаше как да го изтрия, защото много лошо влияе това върху моят YouTube канал. Затова просто за да не правя такива лоши впечатления, така да се каже, и влияние върху канала ми в бъдеще, просто премахнах този видеоклип. Няма какво да се прави. Това е YouTube все пак, световен сайт е, няма как да споря с авторските права. Аз пък потвърждавам авторските права, нищо няма да направя. Пак ще ми е YouTube, пак няма да ми е добър YouTube канал. И сега тук си върти си. Аз отбелязах ли, че карам с кормило, а не с клавиатурата. Или с... там ще много други работи. Това съм, че много силно ми влияе върху главата, може би. С тези вас, които са малко по-големи, сигурно знаят точно какво пия в момента. Но айде да не казвам. Колко минути са минали, не знам.
Айде ще направя още една-две обиколки тук на картата. Айде една, защото се наливираме от такива, където ми се правят гарачи. Гледайте, то как ще мина сега. Айде, карай. Този го засекате с мене, аз го видях на огледалата, все пак гледам огледалата. И сега накъде отидам. Играта ми върви чудесно, което е добре. И много доставки съм доставил. Имам 96 000 лева или как да се каже, 96 бона в българския хиляди. Тъй като тези пари не съм ги събрал доставки или там каквото вие може да си мислите. Събрал съм ги много по лесен начин. Изтеглих кредит, купих си камион и сега не ги връщам, може би. Много кредит. 450 бона изтеглих, след това 100 и някакви там. Не помня колко бях. Но общо взето е това, което искам да ви кажа. Сега ще намеря място, където да отбия и да се пусна, без да искаме така. 90 км повече не мога да дигне, което е много гадно, защото аз обичам да карам бързо в тези игрички. И този симулатор, ето сега карам без ръце. Този симулатор е, нали как е симулатор, хубаво нещо, симулатор да си карам тук. И сега точно го мина, защото ме дразни. Така да е. Това, което ще чувате с тракането в момента е перцата, които се това. Добре, тук ще отбия. Не, тук не мога. Изключвам отскоро, ето сега тук на едно мониторче, което е от дясната страна. Нали GPS уж и тук сега бях изключил скоро, сега е на D. D значи автоматично да ми превключва. Но преди съм го гласил от перцата да си ги превключвам, което ми беше много полезно, защото така се научих общо взето да играя само с ръчни скорости. Ето тук ще отбира в тази трева. И кормилото ми почна да ми търпение, нали разбирате. Изключвам камиона. И та хора, какво ще да ви кажа, не знам какво ще ви кажа за това. Това ще бъде всичко този клип. Ако ви харесал клип, ще дадете палец нагоре, ако искате да гледате още много клипове, може да натиснете subscribe. Благодаря, че гледахте. Чао от мен.